Хей, хора тук. Този подскачащ мъж е богатият Чичо Пенибъкс. Или, както повечето от вас вероятно го знаят, мъжът от играта на Монополи. Той е известен със своята жилетка, яке, цилиндър, шапка, мустаци и разбира се, монокала си. Но изчакайте малко. Мъжът от играта на Монополи никога не е имал монокал. Знам, че си абсолютно сигурен, че го има, но ти обещавам. Господин Пенибъкс никога не е имал монокал. Вие сте го измислили изцяло. Това изображение изобщо не съществува. Но не се паникосвайте, не сте сами. По-голямата част от хората са абсолютно сигурни, че го помнят като мъж с монокъл. Така че, какво става? Добре. Явно тези хора и вероятно всички вие сте станали жертва на ефекта на Мандела. Ефектът на Мандела е когато голям брой хора си спомнят нещо по напълно различен начин от това как е било в действителност. Или си спомнят събитие, което всъщност никога не се е случило. Знаете, у нези времена, когато умът ви изневерява. Вие сте сигурни, че се случва по този начин, но фактите казват друго. Случва се на всички ни и психиатрите имат дума за това – конфабулация. Конфабулация е смущение или изкривяване на паметта. Някои хора казват, че ефектите на Мандела са нещо повече от просто изкривяване на спомените и истинската причина спомените на милиони хора да им изневеряват е много по-ужасяваща и зловеща. Името Ефектът Мандела е кръстено на самия човек, бившият президент на Южна Африка Нелсън Мандела. През 1962 г. Мандела е арестуван и е хвърлен в затвора в продължение на 27 години за започване на работническата стачка във време, когато Южна Африка която се ръководи от малцинствено бяло управление с железен умрук. Черните и белите били разделени. Това било апартейдът. Голям брой хора по света ясно си спомнят, че са гледали кадри, излъчвани по телевизията на Нелсън Мандела, умиращ в затвора през 80-те години. Те дори си спомнят, че са гледали погребението му на живо по международната телевизия. Разбира се, това не е вярно. Мандела бил освободен от затвора, станал президент и почина през 2013 година у дома си. Така че какво става тук? Защо милиони хора си спомнят, че са видели неговата смърт през 80-те? Това е първата голяма мистерия, която стои зад термина ефект на Мандела. Хората непрекъснато откриват нови примери за Мандела ефекта през последните години. Много от тях попаднаха в полезрението на обществеността чрез интернет. Една от най-големите мистерии е в песента на Queen We are the Champions. Ако сте слушали песента и дори ако сега започнете да си я пеете, вероятно ще си запеете с uh... We are the champions of the world. Но всъщност фразата of the world не съществува в оригиналната песен. Може би това проявление на Мандела ефекта идва от лайв клипа на песента, където Фреди Меркюри добавя накрая едно of the world. Но в оригиналната песен of the world не съществува. Така че припомнете си и вие, има ли Of The World в края на песента и напишете в коментарите как вие я помните. Ако си спомняте, най-известната реплика от Междузвездни войни гласи Лук, аз съм твой баща. С изключение на това, че тази реплика никога не е била поставена в филма. No. I am oh. Разликата е малка със сигурност, но тогава защо целият свят продължава да казва Лук, аз съм твоят баща? Има и още нещо. Помните ли мълчанието на агнетата? Всеки знае какво Ханибал Лектор казва на Куалис, когато се срещнаха за първи път. Имам предвид, че това всъщност е най-известният цитат от целия филм. Той казва. Hello, не, никога не го е казвал. Тази реплика никога не се е появявала във филма. Не ми вярваш? Иди го гледай. Ханнибал всъщност казва доста забравимото Дори университетът на Ричмънд цитира измисления ред в научна статия. Дори хора, които никога не са гледали мълчанието на агнетата, са запознати с Ханнибал Лектор изловещото Здравей, Куарис. Още един ярък пример за Мандела ефектът е, че всъщност Sex in the City се казва Sex and the City. Логото на Киткат няма тире в него, никога не е имало. Кралицата от Снежанка никога не е казвала огледалце, огледалце на стената. И всъщност Пикачу няма черна ивица на върха на опашката си. Семейство Флинстоун всъщност се наричат семейство Флинтстоун. Въпреки, че никой в историята на човечеството не го е наричал така. Така че има ли обяснение за всичко това? Добре, има три теории, които обясняват ефекта на Мандела. Но всичките са еднакво ужасяващи. Първото популярно обяснение включва паралелни вселени. Някои вярват, че ние живеем живота си не само в рамките на една вселена, но ние вместо това се плъзгаме и плъзгаме между множество вселени в мултивселената. Без изобщо да осъзнаваме, че всяка Вселена е с много малко по-различна, и някои вярват, че ефектът на мандела е това, че хората забелязват незначителните разлики между тези измерения и вселени. Или може би ние не пътуваме между различни вселени? Какво ако винаги сме били в една и съща вселена, но вместо това спомените изтичат от други вселени и се просмукват в нашата вселена, докато се преплитат и сблъскват? Тази доста странна теория в момента не е подкрепена от никакви конкретни изследвания, но това не означава, че не е научно възможно. Новите теории на квантовата механика предполагат, че има множество вселени и те си взаимодействат помежду си, като вероятно споделят информация. Така че, когато си спомним нещо много различно от това, което ни казват архивите, дали това е информация, идваща от паралелна вселена, или нещо много по-зловещо. Както всички знаем, ако се случи нещо странно, около него има множество теории на конспирацията. Това е вторият закон на интернет. Не кликвайте върху странни връзки. Ентусиастите на конспирацията на ефекта на Мандела вярват, че прословутите иллюминати или каквато и да е там сенчаста група мъже в костюми, са управляващи света зад кулисите. Всъщност, те са променили финни елементи от историята, за да отговарят по-добре на техния нов световен ред. Само надявайки се, че ние няма да забележим. Но някои хора са успели. Но защо нашата воинствена група от тайни световни лидери биха помислили, че монокълът на човека Монополи е не съвсем подходящ за новият световен ред? Това може само да се гадае. Но как всъщност са направили всичко това? И това е най-ужасяващото от всички обяснения, защото това означава, че спомените ни далеч не са толкова надеждни, което е лошо. Да, това, което ще ви кажа е най-научно приетото обяснение за ефекта на Мандела. Психолозите казват, че помним тези събития, книги, филми и изображения толкова различно от това какви са в действителност, защото всички ние сме създали фалшиви спомени. Какво помните най-много за вашето детство? Дали е това, което сте яли за вечеря всяка вечер, или това, което сте гледали по телевизията, спомените ви за тези неща, вероятно, са в най-добрия случай размити, но може да си спомните имената на всичките си приятели и времето, когато се щупили нечи и прозорец, играйки футбол. Вероятно, си спомняте през цялото време за момента, когато сте кърмили. И това е така, защото сте говорили за тези събития след това с приятелите си. Родителите ви са говорили с вас за това. Разговорът е, може би, най-мощният създател на паметта, който съществува. И говоренето за събитие, след като то се случва, създава много по-силни спомени, отколкото докато събитието действително се случва. Спомените се създават от връзки, образуващи се в мозъка, Вашият мозък е пълен с клетки, наричащи се неврони и връзките между тях са наречени синаптични. Представете си неврон, който представлява прозорец, а неврозата представлява топката ви като дете. В момента, в който литнете тази топка през прозореца на Боби, във вашия мозък се създава физическа синаптична връзка между тези два неврона, като по този начин се формира слаб спомен за събитието. Но когато разкажете на приятелите си както току-що сте счупили прозореца на Боби, Връзката всъщност става по-плътна, заздравявайки този спомен. След това, когато майка ви конфискува вашия PlayStation, връзката нараства отново. Но това отива дори и по-далече. Всеки път, когато си спомните за това по-нататък, връзката става по-силна. Като просто си спомняте нещо, вие го укрепвате във вашата памет за винаги. Разбира се, това също означава, че ако си спомните нещо погрешно, всеки път, когато си спомняте какво всъщност се е случило, вие вместо това укрепвате неправилната памет. Която вече сте си създали. Ето защо не можем да видим по-далеч от паметта си. Нашите мозъци ни казват, че те са безспорно надежни, но ние нямаме начин да знаем дали този спомен е бил фалшив в началото, докато не се появи някой, който да ни каже или да ни покаже, че сме го запомняли неправилно. Това се нарича фалшив спомен и е най-вероятното нещо, което причинява вълшаването на Мандела ефекта. През 1970 г. психолозите Лофтас и Палмър показали на 45 студенти клип от истинска автомобилна катастрофа. След което задали въпроса, с каква скорост са се движили колите, когато са се ударили. Наборът от отговори бил изключително ненадежден, но също така било открито, че чрез промяна на формулировката на въпроса, също се променят напълно отговорите на хората. Тези, които били попитани с каква скорост са се движили колите, когато са се ударили една в друга, дали много по-ниска скорост от тези, които били попитани колко бързо са се движили колите, когато са се отдалили една в друга, демонстрирайки колко ненадежни могат да бъдат спомените и как нашите разговори с другите могат да изкривят спомените ни. Мандела не умира през 80-те години, както много хора си мислят. Но през 1990 година той е бил освободен от затвора. Събитието било важно и било излъчено по телевизията в целия свят, с милиони, които гледали. Имало голямо държавно шествие по улиците в Южна Африка, за да отпразнува освобождаването му което много американци и други си спомнят, че са гледали. Но такова събитие може лесно да бъде погрешно изтълкувано като погребално шествие. Името на Нелсън Мандела далеч не е било толкова известно тогава, колкото е сега, така че хората може да не са обърнали много внимание на това, което всъщност се случва по това време, като по този начин се е създал фалшив спомен, че той е умрял. Значителна промяна може да забележите и в логата на някои марки автомобили. Ако ги знаете така, значи сте повлияни от Мандела ефекта, защото оригиналните луга изглеждат ето така. Същата логика въжи и за цитати от филми. Сигурно сте чували, Люк, аз съм твоят баща и здравей, Куалис, много повече пъти в реалния живот, по време на разговори с други хора, и вие мислите, че сте ги чували в действителния филм, но в частта от филма, където трябваше да бъде репликата, оказва се, че я няма. Всеки случай на ефекта Мандела може да се обяснява с колективна фалшива памет, което е разочароващо за някои и е страшно за други. Простият факт, че всеки с когото говорите споделя едни и същи погрешни схващания за нещо, всъщност укрепва тези фалшиви спомени. Вероятно сте разпространили дезинформация на стотици други, когато сте цитирали редове и филми, които никога не са били казани и обсъждани или събития много по-различно от това, което се е случило в действителност. Ние всички сме част от проблема и нови примери за ефекта на мандела ще продължат да изплуват, защото ничия памет не е перфектна, и аз ги приветствам, защото това ни прави хора и подобни любопитства държат живота толкова интересен. Благодаря, че гледахте. You are the one.